И здравейте, аз съм Тео и това е за първ път, който си правя канал. Казва се Environmental Lifestyle, тук ще се занимаваме с природосъобразен начин на живот, в който ще ви обяснявам или ще ви дам съвети и надявам се вие да ми връщате някакви неща, които вие знаете, за това по какъв начин може да поддържаме природата около нас, околната среда, без да я разрушаваме. Как да я използваме и да й даваме това от нас, което ние можем, и да се възползваме от нея, но не по гаден начин, като я разрушаваме и изхвърляме след това. Ще говоря аз главно, ваш ще ви чета коментарите и евентуално ще вземем съвети от вас също, защото ми се ще това да бъде влог, в който вие ще ми задавате въпроси, ще ми давате съвети. Всички ще споделяме начини за природосъобразен начин на живота. Като ще споделяме начини за трениране, за поддържане на здравословен начин на живот, как да се храним правилно, различни видове диети, ще говорим много за храни, за рециклиране, за въздуха, водата и така. Общо взето за това бих искал да говорим в този влог. Мислех да бъде на английски, но в крайна сметка реших, че за България много искам да обърна внимание. Затова направихме още ново видео, което е това в момента. Второ, за да може да е на български язик, а на мен ми беше малко трудно на английски язик да говоря, но мисля, че ще се справим. И сега тук направо ще ви покажа един туториал. Ето как може да се възползвате околната среда около вас. Може да насочиш насам камерата. Ето това растение, което расте навсякъде в София, се казва тученица. Тученицата съдържа омега-3, 6 и 9, ако не се лъжа, и е много полезна за вас. Може да се яде директно ето така, като копривата е като магданоза. Някои хора казват, о, то бурен, не го такова, и аз като отида някъде просто си набирам, слагам си го в смудито с домати, разджурквам го, малко оцет и става прекрасно. И така, това мисля да бъде за първото видео, защото май доста дълго стана. Желая ви хубав ден и ще се видим следващата седмица.